Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Галин Снежанов, а вие сте в YouTube канала на Младежки център Враца с нашият видеоподкаст. А ти какво мислиш? На гости днес ни е един, мога да кажа и обобща с една дума, артист. Съгласен ли си с това определение? Съгласен съм, да. Така, въпреки че малко от английски се бъркат хората. Артист, какво значи на български, какво значи на английски? Да. Днес на гости ни е Илян Стойчев, който се занимава с много неща. Поканих го и ти благодаря за това, че дойде днес, така отдели от твоето време, за да можеш днес да си тук с нас и да проведем един просто неформален разговор. Именно това целим с нашите гости, да се освободят, да бъдат като у дома си, да се чувстват комфортно, удобно и да говорим не само за тях, да се интересуваме от тях, защото ние сега ще се интересуваме от тебе. И покрай това нещо да бъдем полезни на хората, които ще гледат това видео или пък просто ще го слушат този подкаст. Това ни е вече втория епизод. Между другото, ти си ни втория гост. За мен е чест. Да, харесва ли ти обстановката ни тук? Много ме изненадахте, защото си мисля, че не е това пространството, мисля, че е друго. Но като дойдох предвид, че преди съм идвал за работа, по една друга причина, много готино. Много ми харесва. Благодаря за поканата сърдечно. Радвам се да бъда тук. И се радвам, че някъде ми точно във Враца в Младежки център се случва това нещо. Стойчев, ти си бил, тъй като го засегна в изречение, част от изречението си, идвал си и по други поводи тук, запознат си горе-долу с особено това пространство, където се намираме в момента, идвал си тук, свирил си, но това е едно от малкото неща, с които ти занимаваш. Аз съм си написал няколко, честно казано, въпроси. Пищови, да. Имам си няколко пищови. И за да започнем от некъде, мисля, че трябва да има някаква хронологическа част. Нямам идея, човек. Нямам идея откъде ще почнем, какво ще правим. Аз имам, обаче имам някаква идея. Ами първият ми въпрос, Стойчев, хората сигурно ти казват, Илян, аз тебе си те знам като Стойчев. Всичко събрах като прякори обращения целия ми живот, аз не знам. Аз самия не можа да измисля толкова обращения към себе си, как другите успяха. Понеже брат ми така първ се е запознал с тебе, в последствие ние с тебе почнахме да комуникираме и по въпроси тук с центъра и така нататък и с инициативите. Той ми казваше Стойчев и оттам идва Стойчев и при мен. Разбира се. А след това и като ти гледах и видеята, но това ще го засегнем малко по-натам. Кой е Стойчев? И за да ти помогна на този въпрос, тъй като със сигурност е труден да отговориш и ти, искам да ми разкажеш с какво си се занимавал и сега с какво се занимаваш. Може би тая част от въпроса ще ти помогне да отговориш на моя въпрос. Кой е Стойчев? Ще отсита съм. Ще ме сбъркат с тия ефекти. Много готино. Стойчев все още се търси кой да е, защото той е преди всичко едно олицетворение на това материално тяло, което съществува в този свят. Стойчев е просто инструмент за по-добро обращение, да се посочи както ти си, Галин, както който и да бил друг. Кой съм аз е следващия въпрос, който си го задавам от вече няколко години, защото изградих една инерция през годините с това, което се занимавам. То премина от едно в второ, в трето, в четвърто. И не от много време започна да се гледам като един свидетел на собствения си живот. Тоест аз не съм някой конкретно, не съм конкретно китарист, не съм конкретно артист, не съм конкретно какъвто и да било, от каквато и да е позиция погледнато. Аз съм един свидетел на това тяло и този живот, който изживявам и имам щастието да съм мост на идеи, които чрез мен се превъплъщават в тази реалност, така да го кажем. Това най-чисто, най-безвъпросително мога да го кажа. Всичко друго е някакъв фрейм, някаква обосновка, някакво ограничение, кажи го, което създава инерция и очакване от другите. Когато си свидетел, ти просто наблюдаваш. Когато си китарист, се очаква да свириш. Като си художник, се очаква да рисуваш. И ако не го правиш, ти не си себе си. Обаче, като кажеш свидетел си, ти можеш да си всичко. Вау! И все пак бих искал
Да започнем с кое е първото, което от тези всички неща те грабна? Първото беше... И кога? Кога? Това е... Преди да съм роден, да се казва. Кога... Чай, сега се върна много назад. Детските ми години въобще... Първо ще започна с това, че аз бях много шантав като дете, въобще неподчинен на всички правила, на всички условия. Събирал съм доста шамари и от нашите, и от родителите, моите приятели и така нататък, от всякакви шантавини, които сме правили. Дал съм шанс на всяка идея, която стига до мен. Колкото и шантава да е тя, аз питам мама и тати за справка, като кажат, не, викам, окей, просто вие не сте съгласни, аз така или иначе си го бях наумил да го направя, каквото и да е то. То там тръгва тази отворена, тази инициатива за каквото и да било. Този ентусиазъм. Вече по-късни години някакси музиката ме докосна и започна да... Седми клас за няколко месеца тренирах брейк-денс. Това е първото нещо. Това е първото нещо. Добре, още малко преди това имаше един стар грамофон в нас. Който грамофон, като имаше и касетки, имаше и грамофон, само че иглата беше чупана и не можех да правя скречове, измислих си някакви... Унищожил съм няколко такива винилни плочи и няколко касетки да не говорим. Само да те питам, една скоба. Да. Тия плочи аз също си ги спомням като малък. Те още сега са мода. Сега винтидж се обособява като винтидж мода, нали, това нещо. Категория. Спомням си, човек, в нас имаше такива плочи и не знам дали съм само аз. Ама аз ги ползвах за фризби. Ти ползвал ли си ги за такова нещо? Веднъж ползвах и видях, че наставата. Това не е за фризби, това е за друго. Ползвал съм ги за... Търкалял съм ги. Всички сме пробвали за фризби, не стават за фризби. Да. Това, което аз правех, че като пусках касетките, айде да не играх с грамофоните повече, обаче като пусках касетките, това са и първите писти на диджей, на въобще някакъв творец в музикално отношение. Като цъкаш плей... Да, кажи. Аз така ще прекъсвам, съжалявам. Някой друг имал ли интерес в семейството ви към музиката тогава? Единствено чичо ми, който е безотчет на майка ми, той се занимава с музика от малък, но аз тогава съм го познал. Просто може би по гем нещо се е прехвърлило като такъв мотив. Дядо ми беше фотограф и баща ми е бил... баща ми просто е хванал. Дядо ти е бил фотограф? Дядо ми е бил фотограф, да. Той е снимал още потопа. Сериозно? Да, бесието. Държи кадри, не знам къде. Това са, може би са унищожени вече тези снимки, обаче той е снимал. Някъде по кашоните вероятно да има още от мината бесието. 66-та година, 1 май. Така ли беше? Да, точно така. Не беше ли... Добре, вярвам ти. Майка ми е тогава родена и... Да, добре, ти си имаш... С това го асоциирам просто като дата. Да. За касетофона се седих да кажа. Като натиснеш копчето play и като го цъкаш до долото си почва, обаче промеждута към междуното положение за момент пуска касетката по-бързо. Имаше бък. И аз това започна да експериментирам да слушам нещата по-бързо. И това им беше първата импровизация с музиката и оттам започна творчеството при мен. По-късно минах на брейкденс, после битбокс. После китарата стигна до мен, като бях на 16. С нея се задържа обаче по-дълго, нали? С нея се задържах по-дълго, защото беше такъв, как да го кажа, като си на 18, 16-18 вече, ти живота или около теб хората почват да очакват да имаш отговор за това какво ще правиш. И като имаш това нещо... си държал фактически по-дълго с нея. Да. Аз и до ден днешен свирам на китара. Упражнявам се, още пръстите си ми груби, за щастие. И тя се задържа и до ден днешен творя, работя в момента върху нови парчета, нови изпълнения. По-бекграунд са, добре. Да, а за сега, редуват се бекграунд, зависи от приоритета. Брат ти, Атанас, ме светна преди 1 година в един много такъв случайен разговор, то няма нищо случайно, че аз започвам да занимавам, ще отворя тук една скоба, понеже имам YouTube канал. Имам много идеи постоянно за какво да било. Обаче в един момент аз подходих доста към графичен дизайн и
малко или много занемарих музиката за няколко седмици или месеци. И започна да изпълва една вина в мен. Защо това съм го направил? Обаче аз хем не съм в тази посока, хем съм виновен. И викам, това малко парадоксално ми стои. Сега аз хем искам това, но хем пък се чувствам виновен с другото. И малко бях изгубен, бях в такъв период. И той и публиката усети, че къде се губи Стойчев, няма го ми Стойчев, още се търси по трасето, включително и днешна дата, търса се. Тогава аз просто съм дал шанс на друга идея, която имам и викам, добре, аз съм музикант, пък се занимавам с дизайн. После аз съм музикант, пък се занимавам с фотография. Аз съм музикант, пък се занимавам с поезия, примерно, и с други неща, които съм правил. И точно Наско ме е светна с това, че той ми каза, ти не си музикант, ти си творец. Това, което ми каза, което той може би как му изплува от устата, но много в ключов момент, в много тънък лед ме хвана, че точно там аз разбрах, че не е необходимо да се ограничавам в едно нещо, защото аз по този начин се задушавам. И вината идва от това, че се задушавам. Значи трябваше да те представя като творец. Няма значение, артист. Артиста твори, да. Но по някой път просто изпълнява, докато творците... Има и още. Когато престана да творя, аз пак съм в тази фаза, обаче фокусът ми е в вътрешното себетърсене. И това пак го възприемам за творчество, обаче без продукт. И пак се чувствам виновен, че не творя. Викам, добре, тогава какъв съм? И тук идва думата свидетел. Тук идва това нещо. Защото колкото човек е в опозиция на случващото се, битието както е в нас, така е около нас и обратното, колкото повече си в опозиция на случващото се, ти не му позволяваш да бъде. И оттам идват думите да бъде. Когато си свидетел на самото каквото е, то е в някаква твоя полза. Вече когато ти си в опозиция, те боли не от събитията, а от това, че ти сам се хванал за гуща и не се даваш на това, което е. Това е много полезно, което казваш в момента. Ако ни слуша някой младеж на 14, 15, 16, 17, дори и по-големи младежи на 20, 20 и няколко години, защото много хора пробват някакви неща. В един момент едното е по-на заден план, идва нещо друго, което е по-интересно за тях или имат енергията също да отделят време за това нещо. Появява се трето нещо като интерес, пробват и това нещо, може би е тяхното. И аз виждам един пример в твое лице, че нещата в твоя живот се появяват като интереси към теб от твоя страна ли? И ти даваш възможност на всяко едно нещо, което се проявява от теб като интерес, даваш му поле на изява. Нали така? Да. Не се ограничаваш. Да, става ти интересно. Да. И дори да има риск човек да се обърка, защото в момента, да речем, идва етапа, в който ти сам споделяш на себе си аз какво съм, минаваш през мислите си, че си творец, стигаш до някакъв философски извод до това, че ти си свидетел на това, което ти правиш, но всъщност ти си в едно непрестанно движение. И това те развива. Развива и твоята, така според мен, ментална психика, да осъзнаваш процесите, които текат. И ти винаги можеш да сграбчиш от едното, да сграбчиш от другото, да сграбчиш от третото и да избереш какъв си. Всяко едно от тези неща, от тези случвания, което правим, е някакво същество, което не е казано, че трябва да сте целият живот. И доста от нас, и аз съм и през този период и сигурен съм, че и други хора минават, че като фанат нещо и казват, това е моето и край с душа с него. Ти си, ако трябва да иронизираме ситуацията, нали, българинът всичко разбира. Това е човек, който разбира наистина всичко. Тук малко ще се преземя, не бих казал, че разбирам всичко, но да се каже, давам шанс на всичко, защото всяко нещо има за цел да ти даде нещо да ти каже. Това е красотата да си свидетел, наистина си позволяваш, позволи си. Тук идва другия момент, който ще го добавя. Има една фраза, която малко ще изпълна, че готвя един такъв монолог, който може би ще ескалира към книга. Изгубени във формата е заглавието, което... Готвиш монолог? Което ще е презентацията. Иска да го кажа в друга дума, но добре, айде. Да. В презентацията, която готвя от Милениум. Така. Изгубени във формата е моя философия, която точно говори за тези неща. Изгубени във формата означава, че всичко, което правим, целим да го
винаги да го обясним. Ние непременно хората търсим етикети, обосновки, рамки. Всичко трябва да е изпипано, да е това е дефиницията за професионал, да знаеш какво си. Не, дефиницията за професионал според мен е да си в съзнание какво правиш и как работиш с него. И това да го допуснеш извън неговите рамки няма нищо лошо, защото самите стилове във времето са и жанрове и всичко са започнали с това, че се изляза от рамката. Музиката излиза от рамката за един стил. И така се обособява един друг стил. Да. И ние в момента в тази ера, в която сме, имаме си един sweet spot, че нещата работят. Като каза музика, да. Докато преди да дойдеш ти самия момент, попаднах на едно проучване, беше направено, появено в BTV. Любимите музикални жанрове на българите. Снимах си го. Не, няма да ти го показвам. Искам да ми кажеш любимите музикални жанрове на българите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 са жанровете. С 31% е победителя. Кой е той? Това не мисля, че е казано от българите. По-скоро е някаква група, която репрезентира тази култура. Тук BTV новините така го споделят. Окей. Тук ме караш да казвам неща, които не искам да казвам. Казвай, и ние тук... В момента аз и с продуценти работя, които твърдят, че в момента чалгата е на първо място по развитие. Опа! Грешка. Грешка ли? Да. Окей. В тези жанрове са електронна музика, сръбска и джаз. Супер. В чалгата има доста електронна музика. След това е поп-фолкът 17%, който ти обособяваш като чалга. Поп 15%, естрада 14%, рок 12%, народна музика 6% и класическа музика 5%. Това е някаква проучване. Източникът е тренд. Okay. Да. Просто беше интересно, тъй като заговорихме за музика. Добре, това е интересно. Да. Добре, мисля, че отговорихме на въпроса кой е Стойчев. Колкото ти си един шарен човек, наистина. И можеш ли да разкажеш за... Ти имаш YouTube канал, който от години съществува. Колко години всъщност? От 2015 година вече... Това са 5 и 9 години. 8,5. Има едно видео в твоя канал, което аз гледах в колата си една вечер. Оттам се запознал с мен. Там те открих. Ти тогава в това видео сподели как беше озаглавено, беше откровение, но ти не искаш да звучи така драматично, не искаш да звучи някакво такова, но ти беше споделил, че по някакъв начин ти се подхлъзнал да правиш YouTube заради слава. Но това е било в течение на времето, си се подхлъзнал, ти си починал с твоя си идея, но мейнстрима те е накарал да правиш неща, които знаеш, че могат да се гледат евентуално в YouTube. Искам да ми обясниш как един човек преди 9 години започва да създава съдържание в YouTube, защото въпросът ми за това нещо е следния. Смяташ ли, че твоето YouTube съдържание, даже съм си го написал, смяташ ли, че съдържанието ти в YouTube е огледало и отражение на личността ти? Така. Откъде започна? Първо да, мисля, че бях повлиян доста от мрежите, защото кой не е като човек с намерение да дава такава част от енергията си, която не е малко. Аз съм и myself Стойчев, като сам човек, екип, оттам започнах. Откъде идва това име, може би ще питаш? Ти май си ми обяснявал един път. Myself Стойчев идва от това, че първо аз съм видеомонтажист от 2007 година. От най-дървените програми съм започнал, които нямаха зум. Нямаше зум на това и ти трябва пиксел по пиксел да измерваш къде да отрежеш и трябваше да правиш кратки видеа, защото само те са възможни за редакция. 2007 година точно Movie Maker, оттам започнах и с Paint много работех, но после Photoshop
иска да се... Както и да е, това е друга тема. Та... Започнах от тогава да правя съдържание, което си го показвах, нямах интернет тогава и всичко беше на компютъри, на нашите, на приятели, на брат ми също е монтажист. Та... Имах вече един обем, една папка с немалко неща. Не са сега 1000, ама имах поне 50-100 видеа, които е така, си ги бяхме направили за приятели, които после започнахме в лека по лека в VBOX да ги споделяме, ако това е позволено да го казвам. Може да. Така, понеже аз бях натрупал вече и свирих по участия, за всякакви събития, имах идеи, които всичко се трупаше в компютъри. Един ден не знам какво стана. Само за да бъде по някакъв начин историята в хронологичен ред. Брейка, касетката, плочите, китарата, нали, това нещо с монтирането, но той идва от нали, по-дългото стоене с китарата, музиката, в областта на музиката, участие, ходене налево, надесно, така, видеа, създаване на спомени и така нататък. И в един момент имаш едни спомени, едни видеа, които искаш да монтираш. Един заряд, който... Да, един заряд. Да. Добре. Да, така да го кажем. Да, имаше го това и реших тогава, директно канала ми беше само музика. Изцяло само музика и се записвах. Аз нямах готовите неща, спусках камерата и ги записвах директно пред камерата. Тоест, повечето от нещата в първия ми албум са буквално примовист. Почвам и каквото стане. На колко години ти е първия албум? На колко години? Аз го започнах доста отдавна и 4 пъти съм го започвал от начало в първия албум. Да. Завърших го в пандемията, иначе го започнах 2 години преди това, т.е. 2017 съм го започнал. 2017. Чай, канал ми е 2015, да. 2015. И със създаването на Myself Стойчев, как се стигна? Стигна се просто, че YouTube канала. Как се стигна да направиш YouTube канал? Казваш, че в VBOX си ги качвал. Аз имах и една серия от видеа с Майнкрафт. Държах сервер с един приятел, да, всички сме играли Майнкрафт. И там много строях и правих тия, ако се сещаш, Redstone веригите, които можеш да правиш. Гледал съм, да. Елементи. Оттам започнах, вече имах плейлист и просто вече имах канал, който съществува и просто го преминах. Това го направих скрито видео и вече започнах този канал, го използвам само за музика. И просто ще траквам камерата да снима и правя това, което правя в YouTube. Спонтанно беше, нямам идея как стана това нещо, нямам такъв спомен. Просто един ден си казах, просто беше някакъв призив, че това нещо е необходимо да се случи, защото то се подразбира, че натам отиват нещата. Нямал съм въпроси или видял съм от някой нещо. Да, може би съм видял, то тогава Баев гледах по мрежите и така нататък. Нямаше някакви, кой знае какви, обаче викам, добре, никой не е свирил на китара още, никой не показва и може би там съм започнал. Гледах един французин, който правеше видеа с китара и той много отвореше пред камера буквално и оттам се вдъхнових, може би и аз, и започнах идеята ми с свирането. Аз гледайки ти съдържанието в YouTube, за мен така как да го определя, има много разнородни стилове, в които, да речем, един контент креатор в YouTube се съсредоточава и прави като цяло, да речем, дали ще бъдат класации, дали ще бъде само с музика, дали ще бъде само с нещо, което да показва на китарата като онлайн уроци. Фактически в твоето така съдържание ти имаш доста видеа, имаш от сорта на какво е темпо, да речем, обясняваш на хората какво е темпо. Имаш видеа от това как може да се създаде песен за 1 час с твой приятел. Предизвикателство беше това, да. Да, имаш видеа от тип класациите, топ 10, еди какво си, да речем. Имаш видеа от сорта на, може да ги кажем, че са от сферата за личностно развитие в тези видеа, в които ти споделяш какво се случва с тебе, на какъв етап си от твоето личностно развитие, нали, какво се случва, правейки видеята, извън видеята. Имаш видеа, които са изцяло фокусирани върху
Photoshop. В смисъл неща, които ти си правил на Photoshop и показваш как всъщност са се случили. Това е нещо като някакъв тюториал за нещо, което може и друг човек да приложи в неговото приложно изкуство с Photoshop. То е много различно като съдържание. Ти това осъзнавал ли си го или просто си кажеш, аз няма да се придържам към една линия на видеа, това ми се прави, това правя. Абсолютно да. Въпреки че знаех, че в един момент много като се раздробяват нещата, може и да изгубя аудиторията си, защото някой като види, че качвам в Photoshop видеа, пък очаква музика и като правех редовно музика, изведнъж качвам видео с Photoshop, викам, това музиканти очакват, като видят Photoshop, губех някакви проценти от аудиторията си и до ден днешен виждам, че вече хората, които са ме гледали 2015 година, дали ме следят сега. Въпреки че има и заклети фенове, които до ден днешен ми пишат, че са ме гледали от началото. Аз вече не си спомням какво е било началото. Днес, докато ти гледах това видео за откровението, един от коментарите беше: следът е от 13 годишен, продължава и същия дух. Това беше много яко като коментар. Всъщност ти имаш над 4000 последователя в YouTube. Не си от хора. Мисъл, един от каналите, за мен е 4000 последователя. Лично за мен, това е моето мнение, е, че си изградил една така близка аудитория, която е все още близко около теб. Да. Не е от типа аудитория, която е толкова голяма, че има и твои последователи, които са, да речем, не са свързвали. Повечето последователи от тези 4000, да речем, са се свързали вече. Те писали сте си, общували сте, в твоето обкръжение са или в тази сфера, в която ти също показваш някакви неща, докато ютубърите, които са с 10, 15, дори 20 хиляди и повече вече последователи, са вече и, как да кажа, от типа инфлуенсъри. Нали, такива, които може да рекламират. Обществени личности. Да, обществени личности. Да. Друго нещо, което исках да те питам, може би те прекъснах, съжалявам. Нищо, аз казах. Добре. За YouTube, ти прекъсна ли с YouTube като цяло? Не. В момента продължавам още да качвам видеа, просто да кажем веднъж 2 пъти на месец. И са повече философски, качих последното даже, което е не опълно заглавието, но беше пак откровение, беше една подредена моя мисъл, която иска да излея по определен начин. Честно казано, в момента това, което качвам, нямам очакване към аудиторията. Аз просто като същество го взимам от мен и го изразявам. Знам, че каквото има да стига, докъдето има да стига, то ще стигне. Може да са до 2 човека, това не ме интересува. Знам, че тези 2 човека са били... Да, но сега така мислиш. А преди? Преди бях зависим от това и пак се връщам от темата, че ти като вложиш една енергия защото видеята ми отнема... Знаеш колко ми отнема да направя на видео и да го обработя цялостно? От сценарий до изфирване правилно до сценарий за другите видеа. Не за тези, да си го подредиш как ще бъде това нещо. Това иска да кажа. Да имаш представа какво ще, защото ти не можеш просто да пускаш камерата и правиш. Трябва да имаш някакъв план. От планирането до опитите, до заснемането, до обработката и после до публикуването с всичките там анимейшени, графики и така нататък и шапки. Колко според теб е това за едно видео? Имайки опита от тези неща, с които в Младежкия център правим от няколко години насам, и това зависи много и от техниката, с която разполагаш. За монтиране най-вече, нали? И компютър. Да. Може да бъде и много дълго време, в зависимост от това как ти искаш да го представиш като монтиране. Може да бъде и не толкова дълго. Но да речем, най-дългото, което аз лично съм обработвал, е 1 седмица. Не си плътно стоял 1 седмица. Не съм плътно стоял, но 1 седмица в продължение, като отделяш по 2-3 часа, да речем, за това нещо, си е доста. Добре казвам. Най-краткото е за 2 дни, да речем, снимаме и на следващия ден монтираме. Имаш представа. Да, имаш представа. Да, аз ги бех изчислил някъде между 10 и 30 часа ми едно видео. Като от най-семплото възможност записваш и качваш директно без никакви монтажи, долу по-комплексни, които ми 30 часа. Ние затова избрахме подкастите като форма на съдържание сега в момента, защото това, което си говориме, няма да го монтираме толкова и
Само трябва да се запише. Само трябва да запише. А то записа си трябва един ден. Като пуснеш копчето рендър и от 8 до 9 часа, до 4 след обяд само записва. Това ми напомни на едно време как сваляхме филми от FTP-тата, от локалните сървъри. О, да. Как пускаш по един. Тогава интернета беше по-слаб. Тогава интернета беше малко по-слаб, да. Друго, което да те попитам. Имам още въпроси, ще се придържам и към тия пищови също. Разбира се. Какво се случи? Тук вече отиваме малко по-напред. Mm-hmm. Какво се е случило, че се фокусира върху, как да ги наименувам, фотоколажи? Как мога да го нарека? Фотоколажи е добра. Така, на широка група от хора това може да се... И аз не знам какво се да ти кажа. Това са изследвания на пространствата, така да го кажем. И пак свързвам с свидетелството, защото като обикаляш, поне в моят случай, като обикалям и пространствата ми говорят на език, който се опитвам да манифестирам чрез това, което правя. Иначе това нещо, което сега хората го виждат по-специално за Враца. Нека да кажем къде могат да ги видят. Имаш страница във Фейсбук. Хаштага е ArtFX Враца. ArtFX. FX Враца. Ще го сложим долу в описанието. Да. Това е хаштаг, който може да всяка се намери в страничката ми във Фейсбука Myself Стойчев, която претърпя една хакерска атака преди... Да бе, ти би искаш, аз гледам преди няколко седмици Стойчев, пак ли ще бъдем приятели? Абсолютно, да. Хакнаха ми профил. Искам да не си ядосал някоя мадама. И той каже тихо. Всяко нещо си има причина за случване. Според мен това беше един призив за ново начало. Ма виж колко готино го приемаш. Аз ако съм... Аз какво друго мога да направя, освен да приемам? Това не е най-силното нещо. Ако не приемам... Добре, каква може да е причината някой ти хакне страницата, профил? Нещата като наберат скорост и ти разполагаш с информация и някакво движение... Добре, ти милиони ли си изкарал от това? Не, но точно, че като тези с милионите имат едно много за повече сигурност и повече гарантия. Вече агенти са след тях. Да. Аз съм някакъв тук локален, който лесно мога да вземат телефоните на бабичките покрай мене. Разбираш ли? Не съм толкова... Аз хем не съм един с двама, трима абонати, хем не съм 1 милион. Случи се това... Да разкажа ли с това? Да, разкажи. Добре. Случи се това. Пак не се оплаквам, просто казвам каквото е. Започнаха някакви предупреждения, че ще ми спрат страниците. Аз мислех, че са някакви фалшиви профили, които им пиша, защото брат ми също получи такива известия по страницата съобщения, които са с някакви невалидни акаунти, някакви такива gibberish, както се казва. Как го каза? Gibberish. Това gibberish е да говориш нещо, да кажеш. Фейк. Gibberish е... Да, в смисъл някакви такива иероглифи и такива неща. Благодаря за включването. Така, оттам не го повярвах. Това беше първата стъпка на влизането в моите профили. И изведнъж разбрах, че имам някакъв пост, който не съм го споделил аз. Пост за някакви обувки. Който аз споделям обувки. После някой се беше опитал да тегли пари от картата ми, за да използва услуга на страницата ми, чрез тази услуга да тегли пари. Обаче карта ми в този момент нямаше наличност. И съответно трябва да викнем в друг епизод някой такъв специалист по киберсигурност. Притесняваш ме. Да. Има такива. Случват, мисля, интернет пространството е среда за такива изпълнения. Нямах това наличност с картата ми, съответно като нямам пък искам услуга, ме приемам за отговорна страна. Следно аз съм извършил нарушение, искал съм услуга, пък не съм платил за нея, аз като титуляр на страницата. Първо страницата ми ограничиха промотиране и всякакви такива неща, като я спряха и профил ми като отговорен го премахна. Изключиха. До 180 дни се премахва, но сега са го спряли. Аз писах в продължение на една седмица до всички възможни екипи, които можа да намеря линкове на приятели, казах да пишат съпорт. Някъде около 10 подробни мейла с абзаци съм пратил с снимков материал с потвърждение на данни, всичко. За да не губиш това, което си изградил до момента. За да уверя хората, че това не съм аз, това е хакер или някой, който се е писал за админ. За щастие, нали, брат ми е втори админ на страницата ми, който е репорт на всичките, там премахна всичките неща. Уви, не повярвах екипите, че всичко е легит и не знам. И преди ден-два ми казаха, че няма да има установя страницата. И аз викам, това е което я пускам, нека да бъде каквото има да става.
и е шанс за ново начало. Или пък, не знам, може да не е Фейсбук за напред. Просто... Да се върнем на въпрос. Да. Това е кофти, което се случва. Важното, Такова че... каквото е. Да, ти го приемаш вече така по-отгоре, така по него виждам. Над нещата. Я пак. Епик. Как се съсредоточаваш върху творението фотоколажи? Какво се случва? Ние попадаме по-така незапознатите с творчеството ти на някакви снимки, Враца и по средата на нищото Айфеловата кула. Враца и на Балкана пише Враца, баце. Изведнъж идват и други обаче неща. Някои за неща, за които може да се замислиш, едните са от фантастичния свят. Луната е толкова голяма, че е загнездена между прохода Врацата. Паметникът на Софрони Врачански е с размерите на Empire State Building. Empire State Building е във Враца, в ученическото градче. Как идват тия идеи? Защо? Някой човек или група хора сте казали, готино, продължавай, това е много яко. Но всъщност ние вече виждаме ползите от това. Мисъл, ти промотираш, популяризираш врачанските, така, как да кажа, съкровища, места, архитектурни забележителности, красота и природа, дадености на региона ни. Това е един подход, който вече в последствие и хората осъзнаваме, виждайки одобрението чрез лайковете на хората, споделянето в социалните мрежи. Но какво се случва преди това? Преди това да се случи, какво се е случило при теб? Няма обяснение на това, което се случи, просто е нещо, което... Няма така, като кажеш, няма обяснение. Толкова въпрос задава. Колкото е възможно адекватна конкретика да казвам, то просто се случва. То просто е. Това не е от миналата година или преди 2 години, макар че по-известна серия от толкова време е. Тези неща аз ги правя от както съм започнал да се занимавам с фотошопа, което беше преди 2010 година. Имаше вече някои такива кадра, които имах, но даже аз съм качил някое така да ги има за протокол. Бях споменал, ето какво съм направил преди 10 години, ето какво съм направил сега, че пак тази същата концепция стои. Това е работа с архитектура, с сгради, с забележителности, с каквото да било, но не става дума за тях. То не пречи и това да го има, но самия мотив не от тях. Затова на изложбата, не знам дали си посетил изложбата в не я постих, но ще я споменем. Стойчев направи изложба от всичките свои творения. Подбрани, 15. Да, на 15 на брой. Което като инициатива беше създадено благодарение и на Младежкия център, и на Враца Open, нали така? Така. И това нещо се реализира в един от... И една от... Нали, първата изложба беше в Кюбар. Втората беше в Младежкия дом. Така. За трета не знам дали е имало. Трета няма, но ще има края на май месец. Края на май месец. Да. Може да обявим. Трябва да обявим. Още ще да изчакат, защото аз самия не знам точно кога ще бъде, но просто добре, информация така да кажа. Организация. Сега е сурово още. Добре. Първата беше с Старите къщи на Враца, което беше също спонтанна поредица, която беше под поредица на Artifacts Враца, вече същинската част, която беше втория хит за мен. Само да кажем, Старите къщи на Враца. Така. Ние виждаме, нали, Artifacts Враца са всичките тези неща, които можем да кажем, че са странни, по някакъв начин дори не мога да кажа, че са смешни, но хората се смеят. Да. Например, на Враца Баца на Балкана хората викат, много яко, други викат, баси тъпотията, дали... Да. Но важното е, че се популяризира и за това и забележителността на Враца, нали? Това включва Artifact Враца. Ти отделно правиш след това проект Старите къщи на Враца, които ти чрез Photoshop по някакъв начин ги правиш така, че ги реновираш, създаваш и допълваш неща, които да са в как да кажа, вид, в който да привлече вниманието на човек, допълваш с така художествени елементи,
облаци, птички, махаш от дърветата някакви зеленини. Много дървета махах. Снимали се в февруари месец, за да няма листа. Имаше едно видео във Фейсбук, беше публикувал, нали, процеса по създаването на една от старите къщи. Да, обработката. Ти за 1 минута направи толкова операции. Не беше 1 минута. Видеото колко беше дълго? Оригинал ли? Не, това, което беше 5 минути. 5 минути. Аз за 1 минута видях само на таймлапс, ти си го направил на бърз, нали така. Толкова неща, ти отваряш там, правиш нещо, цъкаш, коста. Колко време ти отнема на такова нещо? 3 часа. 3 часа. Да. Ще кажеш повече. Ма за тия 3 часа стоят години. Викам, за тези 3 часа стоят години опит. Да. Проба грешка. Да. Пак казвам, нещата къщите. Добре, че идеята започна началото на миналата година, за да мога да ги снимам в адекватно време, защото ако беше разлистено всичко, нямаше да мога да хвана това, което е. Та махах дървета. Даже ходех при... сега ще се изложа, не знам. Както и да ходех при една къща да я снимам. Не забравих името. Да. Долен е звукар. Това като ме разсея, изключва изцяло темата. Ходих, едно дърво беше цъфнало. То не е цъфнало, клоните му бяха навсякъде, обаче времето не беше подходящо. И дойдох на следващия ден и бяха отрязали всичко. Аз викам, веднъж да се радвам, че са отрязали дърво. Да, са отрязали дърво. И снимах тогава и можа да си довърша обработката. Да, има много работа с премахване на жици, на хора, на коли, на всякакви обекти, които са в кадър. И за това нещо ми отнема 3 часа, иначе другото е цък за половин час. Стойчев, все пак има един важен въпрос от всички тези занимания, с които си се фокусирал. Някои на моменти са на заден план, други са на преден план. Ти развиваш наистина уменията, чисто като умения. Можеш ли да споделиш с хората, които, да речем, гледат това и си казват, аз искам и аз това нещо да правя изложби, да развия уменията си на фотошоп, да правя и аз такива проекти, да речем в Стара Загора или в Пловдив, тъй като пък там има още повече такива стари къщи. Каква е перспективата в това нещо? Хората ще си кажат, като имам предвид перспектива, каква е файдата? Мисъл, какво ще спечели човек? Толкова тръгнеш от мотива за печалба или признание или каквото и да било, ти нямаш основа. Аз лично правя нещата, въпреки че минах и на фазите, че търсех сабскрайбъри, последователи и така нататък, одобрени отвън, което в един момент, като си изля толкова много енергия, до някъде е полезно това нещо, някой те потупа правилното и да каже, добре свършена работа и ти изригваш. Но ако това е единственият фактор, който те държи напред, нещо не е наред. Ако го правиш заради това, то означава да ти компенсираш нещо, което го няма в теб. Ако говорим за истинското творчество, истинските идеи, истинското съдържание, което имаш да дадеш на хората, което извира отвътре, ти самия вътре в теб трябва да го имаш това. Аз още продължавам да го търся, като макар и вече активен с немалко съдържание, мисля, че човек преди всичко трябва да уважи себе си, да знае къде точно, как с кое да борави. И най-ключовото нещо е да бъдем автентични за това нещо, защото човек минава през много... Първо семейството много хора не ги одобрят нещата. Много автори са минали през неодобрението на семейството, на приятели, на хора, с които са. И в един момент, ако си в такава ситуация, трябва да избираш дали да продължиш да правиш това, което правиш и да изгубиш хората, които на те подкрепят за това, или ако те е страх, да задържиш хората, които уважаваш, пък да изгубиш другото. Така че е свързано с много избори, много жертви. На много купони съм ходил, на много сбирки, на много неща съм се решавал само за да дам от времето си за това, което е. Ако въпросът е как човек да го направи това, първо есенциалното нещо е човек да има уважение към себе си и да знае, че това, което има в него като идея, няма значение дали си на 15, на 20, на 30. Ако има глас, който се обажда в теб и ти казва нещо, което я е резонирал с средата около теб, я не,
факта, че този глас извира от теб, означава, че има нужда от твоето внимание и има нужда нещо да каже, което е значимо, което те прави и теб значим, защото няма нищо случайно на този свят, който се случва просто на рандъм, както се казва. Много хубаво го каза. Благодаря ти за което. Дано хората, които гледат това нещо в момента, отговора, който ти даде, да извлечат максимум от него и да го приложат. В допълнение на този отговор, би ли отговорил все пак чисто професионално, като ангажименти, търсят ли те за такъв тип услуги, вече свързани с фотошопа, с монтирането, с музиката или пък, тъй като имаш умения и можеш да споделиш по какъв начин всичките тези часове, месеци, дори години, как ти се отплащат? Ами да, бих казал, че свързаха ме с доста клиенти, с които работя в момента. И сега, нали, всеки казва, че започва да занимава с YouTube, но от YouTube не съм получил пари директно. Но пък ме свърза с хора, които ме канят за услугите, които мога да предложа. Така че аз съм доволен и съм... Да, това е рентабилно да го прави човек. Добра инвестиция, макар и че не става от първия ден, трябва да си готов да водиш едни няколко месеца работа и да имаш поне 10-20 видеа, с които да покажеш нещо, каквото можеш. Вече оттам споделяне в мрежите и неизбежно да стигнеш до хора, които ще имат нужда от това, което можеш. А в момента с какво занимаваш? Ти преди това каза, че нещо подобно на стримване? Да, имаме един стриминг екип, който в момента ходим по събития. Имаме си оборудване всичко, професионално се занимаваме. Нали, още имаме трабълшутинги, как да го кажа, запознаваме с почвата, която сме се подхванали и млади сме още, така да го кажем. Млад екип. Това е едно от нещата, които правя. Фактически вие предлагате услуга, която да подсигури, да речем, на дадена група, които искат да стримват техниката, средствата и хората, които могат да го направят в ваше лице. Да. Тоест, ние предлагаме услугата на хора, които искат нещо да кажат, било събитие, било презентация, било каквото и да било. Да. Някакъв евент, който иска излъчване, който търси излъчване. Супер, от колко време това вече сте го подхванали? От няколко месеца. Малко месеци. Но още го разработваме, имаме оборудването, имаме вече съпорта на хората около нас и предстоят да организираме още събития. Но нямаме година. Нямаме и половин година. Нещо, което исках да говориме, но не знам дали ще ни стигне времето. Може би в друг епизод. Както кажеш. С теб сме си говорили за сънищата, за ефекта от тях или по-скоро да контролираме сънищата. Нали така? С какво време разполагаме? Аз смятам, че това трябва в друг епизод Добре. Да го говориме. Добре. Ти с този разговор тогава така доста ме замисли и беше интересно след това да гледам и видеа по темата и да темата е огромна. Това си е... Темата е огромна. И не е за всеки, между другото, така че... Ще го направим частен този Ще го направим частен. Само с предварително записване и споделяне на линк там, където е необходимо в някоя група. Да. То да ти кажа, то наистина е друг свят, защото тези 8 часа, в които ние прекарваме в сън... 1/3 от живота ни. 1/3 от живота ни. Нормално да е друг свят. Да. Всички сме доктор Стрейндж, но не го знаем. Абсолютно, да. Много добро включване. Да. Добре, това не знам дали ще го остава между другото, защото малко повече го говорихме. Последен въпрос, Стойчев. Слушам. А ти какво мислиш за живота? За живота, за предаването, което ти даде възможност днес да споделиш опита, кой си ти, с какво занимаваш. А ти какво мислиш? Мисля, че всичко е много вълнуващо такова, каквото е. И това, което мога да кажа на хората е да дават шанс повече на естественото такова, каквото е, преди да го облекат с мислите си, които са каквито и да са, било травмирани, било
превъзбудени, било емоционално, каквото и да било, да даваме шанс на битието да бъде такова, каквото е. Защото в него се крие истинското изобилие, това, което ни принадлежи. Много мъдро, много философско. Браво! Аз имам един малък подарък за теб. Екипът на Младежки център има един малък подарък за теб. Това са едни Bluetooth слушалки. Тази награда е подсигурена благодарение на проекта, който изпълняваме. Младежки център, фактор за развитие на Северозапада. Вау, какви ефекти! Много благодаря. Моля. Благодаря. Може да послушаш подкаста с тях. С удоволствие, разбира се. Добре. Звук за край, Калинчо. Ами, това беше днес, приятели. Нашия епизод приключи. Стойчев отново ще дойде, за да говорим отново за една друга по-интересна, може би, или пък за някои хора по-интересна тема, свързана с сънищата, нали така? Абсолютно. Да. Благодарим ви, че бяхте с нас. Последвайте ни, абонирайте се, споделете това видео, харесайте го и бъдете такива, които сте. Готини.